Всичко си е по-старому, никакво отношение от страна на правителството. Ние продължаваме да си искаме да стачкуваме, да си искаме увеличението на заплатите, докато си ги получим. Исканията си основно за сега са увеличение на заплатите и изравняване с тези на колегите от Министерство на вътрешните работи. Това не е основното искане за сега. Което означава 20% увеличение? Точно така, да. 20% увеличение на заплатите. 670 лева. Са ни нашите заплати. Да, до колегите не знам точно колко са, не съм ми виждал фишовете, но са с 20% по-високи от нашите. Това ни е искането и ще продължаваме да се настояваме за това. Очакванията ви от срещата? Предполагам да постигнем някакъв консенсус. Да си изпълнят обещанията. То не е толкова обещание тяхното, колкото имаше преди години обещания, ще ги вдигнем заплати, ще ги вдигнем, но нищо, това е. И предния път имаше насрочена среща, но нямаше никаква индикация за повишение на заплатите. Така че единствено в събота на 10 в София ще се реши, предполагам, вече окончателно. Дано да е така. А вие до кога ще стачкувате и по какъв начин ще продължат стачните дейности? В Добрич единствено може да излеземе тук пред съдебната палата. За сега това не е основно. А как ще купате? Всеки ден? Не всеки ден. Това си е регламентирано в различните градове, различни градове в различна дата. Бил съм тук от 2008 година. Съм започнал кариерата в Главна дирекция охрана. С колегите от конвоя. От 2 години съм служител, надзирател в следствен арест Добрич. Значи, запознат съм с работа както на конвоя, така и на колегите надзиратели. Местата за лишаване от свобода. Условията са много тежки. Може да вземете и да интервюрате и колеги, които по-късно ще имаме събирани във Варна. Условията са наистина тежки, без условия на служителите. Значи лицата вътре влизат всякакви контингент, така наречения. Досъдебна фаза, с тях се работи от полицията. След това, тук за да се работи правосъдната система, влиза всичко, минава през конвой, през надзиратели. Виждате каква гласност се дава, нали, за един доктор, когато направи един инцидент. Това лице го видяхте как е ефектирано, как излезе. С такива хора работим ние. Независимо дали е от криминалния контингент, дали е от ромски происход, дали е българин, когато влезе, ние го пазим. Заплащането в момента, доколкото съм запознат, основната заплата е 670 лева. 670 лева, разликата от колегите, които искаме да се изравни, е точно това. Нищо повече. Както колегите работят със същия контингент, така работим и ние. Вие семейни ли сте? Имате ли деца? Имам, да. Имам. Как се справяте? Тежко. Определено тежко. Да. Това е което мога да кажа. Просто ние не искаме нищо повече. Всички колеги имат семейства, имат деца и така.